Добре дошли в моят канал. Днес, приятели, ще ви показвам колите, които са били, има спортни стари. Ето ги. Ето има различни. Ето тук. Само вижте тази, каква е шарена. Ето. Вижте тази кола каква е. Дори има концерт. Ей там, ето го. Ето там се виждат. Ето вижте какво има. Си е яка кола. Като цяло. Ого, я вижте. Я вижте тази кола. Ба си звера, честно. Много яка. Тази кола е уникална, хора. Ето тази кола тук е уникална. Ето е гривната от почивката. Между другото, хора, втора част от почивката. Първата част снимаха това стаята.